Брати и сестри, скъпи приятели, наистина една красива, би казал свещена традиция вече стана. На 12 юли братството да се събира в Ханарча, в Николаевка. Но кое ни събира всяка година в Николаевка? Кои са тези сили, които викат братството тук на 12 юли? Някои ще кажат, че това е родовата традиция и кръвта на чорбаджи Атанасовия род. И това е наистина така. Друг би могъл да каже, че това е подвига и посвещението на свещеник Константин Дъновски. И това е така. Трети би казал, че това са първите стъпки на младия Петър Дънов, в който вече просиява неговата мисия на учител. И това също е така. Но всеки от нас, който се стреми към окултното познание на нашето съвремие, би видял за тези три исторически факта нещо друго, възвишено и невидимо. Над нас са възвишените светли същества от една иерархия, която ние наричаме ангели, архангели и начала. Ангелите, които работят в нашите индивидуални астрални тела. Архангелите, които са водители на отделните народи. И началата, които са водители на определени епохи от време. И наистина, за тези три факта на чорбаджи Атанасовия род, на подвига и посвещението на свещеник Константин Дъновски и за първите стъпки на младия Петър Дънов, в който просиява мисията на учителя, стоят като че ли три велики, възвишени и невидими същества. Първото, безспорно, е архангелът, водител на българският народ. Само си представете, втората половина на 19 век, когато той, архангелът на българският народ, изсипва такова вдъхновение, че се ражда българското възраждане, ражда се борбата за църковна независимост, ражда се новобългарският език в лицето на Петко Славейков и на всички други радетели и писатели на български език. Наистина, чорбаджи Атанасовия род е пряко свързан с вдъхновението и импулсите на архангелът на българският народ, на възраждането и на нашата велика борба за църковна независимост, на която чорбаджи Атанас посвещава своя живот. И всички ви знаете това. Но второто възвишено и светло същество, това е ръководителят на съвременната епоха. Архангел Михаил. Архангел Михаил е светло слънчево същество, наричан още в окултизма слънчевият лик на Христос. Нещо повече, водачът на космическата интелигенция, архистратегът на войната, която Бялото братство води с тъмните сили в астралния свят. И наистина от 1847 година той, архангел Михаил, започва война в астралния свят, умитайки всички тъмни демони и същества и сваляйки ги по-ниско в нашите светове. И това той прави до 1878 година, когато е освобождението на България и когато той поема
ръководството на съвременната епоха. До 2300-та година Архангел Михаил ще води човечеството в този Христов космичен, интелигентен път. Път обаче на жестока битка с злото. Архангел Михаил е и вдъхновителя на всички съвременни християнски посвещения и точно той стои зад вдъхновението и подвига на свещеник Константин Дъновски, който през 1854 година преживява своето посвещение в църквата Свети Димитър Солунски, където невидимо същество му се явява, връчва му антимуса и му казва: върни се, идва белият цар и на него принадлежи светлото бъдеще. Той е и първия учител в Хадърча. Той е създателя на първата българска църква във Варна. С какво име? Разбира се, с името Архангел Михаил. И третото възвишено и светло същество, което стои зад всичко това, това е съществото Елохил. Елохил не е нито ангел, нито архангел. Той дори не е и архай, не е на господство, а е нещо над тях. Най-вероятно власт или сила, но за него и към него младия Петър Дънов, в който вече наистина просиява мисията на учителя, се обръща към него той, за него той споменава в няколко писма към доктор Миркович и го обявява тогава и в последствие на Варненските събори за върховното същество, водител на българският народ и на славянството. Да, съществото Елохил е съществото, което от тук нататък ще води славянството, ще го обединява със своята безпределна любов и ще осъществява в него всички зародиши на българската, на бъдещата шеста културна епоха и на бъдещата шеста раса. Скъпи приятели, какво събира нас всеки 12 юли в Хадърджа? За тези, които имат вкус към историята, нека да бъде Чорбаджи Атанасовия род, нека да бъде подвига на свещеник Константин Дъновски, нека да бъде и младия Петър Дънов, но за всички нас, които се стремим към духовното, окултното и невидимото, това е събор. Събор, който учителя Бен Садоно свиква и вика тези три велики същества. Архангела водител на българският народ, Архангел Михаил водителят на съвременната епоха и съществото Елохил водителят и обединителят на цялото славянство. 12 юли не е дата. Той е епоха, той е събор. Бъдете благословени и присъединете вашите души към този събор, съборът на Архангелът на българите, на Архангел Михаил и на съществото Елохил. Нека да бъдем съработници на учителя Бен Садоно и на неговия събор от тези три възвишени същества. Амин.